Ето как изглежда едно типично малко австрийско градче. Ето така изглежда едно австрийско малко градче. Това тук е сравнително туристическо градче, но виждате къщичките, тук си живеят хората, си имат градинки. Вижте колко хубави улици има. Не са като нашите улици, всичките на дупки, къщите са поддържани, имат си дворчета. Уредено чистичко и бяхме сега там да пием кафенце, да хапнем по нещо сладичко за закуска. Има много хотели, доста туристи, доста хора. Лято е все пак. Е много сладко. Вижте колко са поддържани всички сгради. О! Ретро кола. О, бръмбърче. Видяхте ли? И там. Зелено, тротуари като тротуари. Както трябва да си бъде. Ако виждате по-нататъка, има и магазини. Ей там. Защото тук сме до езеро близко. Има магазини, където примерно да си купите, не знам, чадъри, бански, шапки. Има и доста кафенета и заведения. Така че е малко по-туристическо, но все пак има и доста живущи тук. Или хора, които си отдават апартаментите за Airbnb, да речем. Но важното е всичко, колко е поддържано и чисто, нали? Ето китрешките. И там има още плажни работи. И цветенца навсякъде. Колко са красиви, гледайте. Разкош. На тази улица живее моята приятелка, която ходи сега отпред. Всичко зеленичко. Тук даже някой има басейн. Виждате ли? Някой си е направил басейнче на вилата. Разкош. Как искам и аз. Bless you. И сладките прозорчета с цветенцата. Вижте ги съседите каква къща имат. Доста добре. Ето и гледката от колата. Сега се возим и отиваме към едно езеро. Така че можете да си гледате на спокойствие австрийското градче Соце. Намираме се в близост до Вьотазе.